Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути на 1 декември. Световен ден, посветен на борбата с СПИН. Като идеята е да се повиши информираността относно предпазването от това заболяване. Ето какво ще видите днес в предаването. Защо хората продължават да чакат за направление на студа пред Реза и Благоевград? Инициативата да подкрепим медиците с топъл обяд обхваща все повече градове. И в Русе ресторантьори и хотелиери се обединяват за каузата. Ученици изрисуваха с приказни герои библиотеката в Благоевград, за да се привлекат повече читатели. И точките, до които отиваме днес на картата на България. Това са Варна, Русе, Пампорово, Пловдив, Благоевград, бургаското село Равадиново, Врачанския езовир Дъбника, Лом. Наживо от Варна днес предава Силвия Русанова. От Русе се включва Роман Сушков, от Пампорово Величка Петкова и от Пловдив Ники Решинов, който виждате на екраните си, всъщност и четиримата ги виждате. Здравейте, колеги! Много се радвам да ви видя. Изглеждате чудесно. Здрасти! Започваме! Пред здравната инспекция в Благоевград всеки ден има опашка за направление на PCR тестове. От общината организираха зала за хората да чакат на закрито. От РЗИ обаче не направиха съответната организация и чакащите в крайна сметка отново останаха на студа. Защо така? Ще разберем от Слави Илиев. Здравейте, намираме се в фоайето пред зала Яворов, което община Благоевград благородно преотстъпи на всички онези, които се редят рано сутрин на опашка за PCR тестове пред РЗИ сградата. Ние сме тук с кмета на града Румен Томов. Здравейте. Здравейте! Съвсем благородно осигурихте едно топло място за всички онези, които рано сутрин чакат за PCR тестове. Какво обаче се случи? Да, ние осигурихме зала Яворов за чакащите за направление за PCR тестове. А от тук нататък организацията трябва да проведат РЗИ, да си направят необходимите мерки, за да хората да не чакат навън. Сега последно направих разговор с тази доктор Калянов. Той каза, че от днес личните лекари имат право, ще имат възможност да издават PCR направление по електронен и на хартиен носител. Но това е дали ще стане днес, дали ще стане утре, дали след няколко дни, аз не мога да кажа. Така че пак повтарям, ние сме направили необходимото. От тук нататък организацията е на РЗИ. Те трябва да направят необходимото като организация, като действие, за да хората да не чакат навън. Днес дори хора влязоха тук, но след като няма организация, част от тях се опасяваха, че ще си изгубят реда. Пак казвам, аз не съм запознат с реда в РЗИ. Чувам, че се дават някакви номерца или там чакат хората, пък ги е страх да се изгубят реда. Ако се създаде такава организация, би трябвало хората да се притесняват за това. Но пак казвам, това е въпрос на РЗИ. А вие бихте ли могли да осигурите хора от сектор Ред и сигурност, които също да помагат в организацията? Ако РЗИ се обърне към нас за такава помощ, ние ще се осигуриме. Най-важно е живота и здравето на хората в община Благоевград. Само да допълни, че тук има дезинфектант, има и маски, всичко необходимо. Това сме го осигурили също ние, защото такава беше идеята тази сутрин, но идеята се промени. Така че очакваме, ако е необходимо, ние ще съдействаме. Господин Томов, преди, мисля, около 2 седмици предложихте финансова помощ за всички онези медицински сестри или медицински лица, които работят в детските градини, да помагат на първа линия в болниците. Какво се случи? С медицински сестри водиме разговор от може би месец, за да ги убедиме да помогнат на здравната система в община Благоевград. До този момент, въпреки обещаните възнаграждения от болниците от нас, няма особен успех. Продължаваме разговорите и искам да ви кажа, че община Благоевград разполага с 47 медицински сестри в нашите детски градини и
ясли. От тях има, нали, хронично болни и така нататък. 24 са с добро здравословно състояние, които могат да работят в болниците. Продължаваме да говорим с тях, за да ги убедиме, тъй като ние нямаме законно основание да ги командироваме, както някои общински съветници казват и се изявяват по медиите, че, нали, ние имаме възможност, ама нарочно не ги командироваме. Не, ние като работодатели нямаме такава възможност. Консултирали сме с инспекцията по труда, с юристи, с всички държавни структури. Няма такава законова форма. Единствената форма е чрез убеждението хората доброволно да отидат да помогнат в здравните заведения на общината. И въпреки финансовата помощ, която им осигуряват или заплащане, пак няма желаещи. Да, ние ще, освен възнаграждението от лечебните заведения, ще получават и от община Благоевград възнаграждение. То не е малко, но въпреки това проблема е психологически, според мене, и трябва да го решим по метода на убеждението. Община Благоевград обърна ли се към джипитата със същата молба? Не, към джипитата не сме се обръсали, тъй като водили сме такъв разговор, те казаха, че са изключително натоварени, нямат възможност. Дори и този COVID кабинет, който се мъчиме да организираме, който чакаме да се подпише рамковия договор с личните лекари, за да се промени нормативната база, за да може да го ситуираме в нашия медицински център, също ще има проблеми с осигуряването на лекари. Имате предвид триажен кабинет? Да, имам предвид триажен кабинет, да. Да, добре, благодаря ви, господин Томов. С триажния кабинет ви запознахме в Дупница. Там има си същите проблеми с липса на лекари, които да работят в него. Явно ситуацията и в Благоевград е същата. Това е за сега от областния център. От утре във Варна ще заработят специалната детска градина и ясла за децата на медици. Както ви обещахме, днес ще ви разкажем повече за приема, за организацията и за обучението на децата, които са в начален училищен курс и също ще могат да посещават детската градина. Силвия Русенова предава на живо сега. Здравей, Силви! Здравейте, ние се намираме в фоайето на детската градина. Ето тази прекрасна елха утре ще посрещне 10 деца на медици от Варна. Толкова е броят на децата, които ще започнат посещенията си в детската градина. Има ли възможност още утре детската градина да посрещне и още деца? Това сега ще ни каже директорът на градината, господин Бакалов, Драгомир Бакалов. Здравейте! Здравейте, добър вечер на вашите зрители. Кажете ни за приема на децата. Продължава ли този прием? Той ти първа започва от утре. Имаме създадени условия, ресурси, среда и най-важното пространство. Децата на всички от така наречената първа линия да се чувстват достатъчно добре при нас. Осигурени са и кадрова обезпеченост, също така и достатъчно приятни занимания за най-малките възпитаници. Ще има и по-големи, поне така е предвидено да има и по-големи деца. Те в отделна група ли ще бъдат или заедно с малките? Как го предвиждате? За сега нямам заявка за ученици. Това, което сме се ангажирали, е да изпълним ангажимента си, основно за предучилищното образование, тъй като това са най-малките, най-уязвимите, най-беззащитните деца. Всички сме наясно, че законодателство в България не позволява дете, което да бъде оставено без надзор до навършване на пълнолетие. Това е и причината ние да осигурим грижа. Имаме ресурса да се осигури и свързаност, и достатъчната технологична и техническа обезпеченост на процеса. Детската градина разполага с няколко интерактивни диски. За самите деца, които очакваме още утре първата група, която вероятно и ще порасне като численост, са осигурени и познавателни книжки, за да могат те да получат това, което има системата като задание, а именно достъп до качество на образование. Те ще работят с познавателните си книжки и ще се спазват, разбира се, дневния режим, отдих, почивка и всичко останало, което включва тяхното ежедневие. Ако утре дойдат и още деца, 11-12 дете, има ли възможност да ги приемете? Ще има ли храна за тях? Предвидена ли? Има достатъчна и кадрова обезпеченост и достатъчно добра комуникация с партньорите от ученическо и столово хранене. Предвиден е такъв вариант, така че имаме готовност
да изпълним всички заявки, които ще бъдат ориентирани към нас. Има ли родители, медици, които са поискали детето им да остане и през нощта? На този етап няма такава заявка, която да е отправена нито към община Варна, а в последствие, разбира се, оттам и към мен. И не е предвиден такъв вариант на този етап. Просто няма такива заявки. Всъщност продължава приема, продължава подаването на заявления при вас или в общината? Как става това? За удобство на родителите е създадена онлайн платформа с кратко заявление, което те трябва да попълнят и да изпратят на имейл. Оттам нататък въпросът е въпрос на организация в детската градина. Ние имаме възможност и ресурси за такава. Много ви благодаря за това, което ни разказахте днес. Ето, детската градина вече от утре ще приема деца. Същото ще бъде и с яслата Приказен свят, която също се намира в този район, в района на Чаталджа. Така че вече е факт детската градина и детската ясла за децата на медици и във Варна. Благодаря ти, Силви, за това пряко включване. Инициативата Хапка Надежда, която осигурява топла храна на медиците от първа линия, набира сила междувременно. Началото ѝ беше дадено във Велико Търново. Помните, може би, защото ние ви показахме в България в 60 минути точно това вълнуващо начало. От днес и Русе се включва в кампанията. Ресторантьори ще приготвят безплатен обяд и вечеря за екипите, които лекуват пациентите с COVID-19. Включваме на живо Роман Сушков. Роман, здравей! Здравейте! Ние сме в едно от заведенията, които подкрепят инициативата. Започвам с нещо изключително прозаично. Знаете какво казваме в България? На харизан кон зъбите не се борят. Тоест, няма защо да се вглеждаме, обаче аз реших да проверя какво днес ще хапнат медиците в университетската болница Канев. Ето, скромно от сърце, свинско месо с картофи, хлебче, ябълка и бисквитка за кафенцето. За начало предлагам да видим реакцията на медиците в университетската болница. Една такава подадена ръка, такъв огромен жест, дава сили и енергия на тези хора и им показва, че все пак има благодарност. Има отношение към техния труд, тяхната професия и техния дълг, който те изпълняват денонощно. Днес е щедрия вторник. Това е, доколкото знам, една така типично американска инициатива, която обаче естествено се являла и при нас. Днес, който може, може да дари, да подаде ръка на тези, които се нуждаят. Разбира се, няма да бъде само във вторник, ще продължи поне до края на януари за сега. Аз съм с организатора и инициатора, с Виляна Друмева от фондация Направи добро за непознати, със собственичката на заведението. Виляна, най-важното от тази организация, как намерихте хората? 14 или 15 ресторанта до тук откликна? В момента са 15 ресторанта, които са включени в кампанията. Ние се включваме в акцията Хапка Надежда, която започна от Търново и след това беше продължена в множество градове. Реално нашите организатори, главен инициатор е сдружение Русе Гол, с които ние се свързахме и които се бяха свързали с самите ресторанти. Докато ние подадохме ръка и ще осигурим храната за 2 седмици в началото на кампанията, докато може да стартират и наберат средства. Всъщност това е помощ и за двете страни. От една страна са медиците, от другата страна са ресторантьорите, които са в изключително тежко състояние. Точно така е. По този начин едновременно помагаме на лекарите и всички, целият персонал на УМБАЛ Канев, университетската болница, както и на туб диспансера, които също са на първа линия. И по този начин помагаме и на самите ресторантьори да имат работа. Може би най-трудният момент сега е, че трудно се изборяват хората. Не може да си представим строени 120 или 150 медици, които да обслужите. Как се доставя храната? Храната се доставя в определен час всеки ден. Така ще бъде и за напред. Като за обяд сме предвидили 150 порции и за университетска болница, и за белодробното отделение.
Новинката от днес е, че ще включите и онкодиспансера. Онкодиспансера, конкретен ресторант, пожела сам да го обслужва, така че и онкодиспансера към болницата също е включен в бройката. Много накратко, разбира се, храната не се доставя, уважаеми зрители, в този вид, в чиника. Тя е индивидуално поставена в пакети. Да, храната е поставена в порциони, в отделна опаковка за всеки, като просто ние не може... физически да доставяме винаги топла, защото просто в болница трябва да разпределят и това отделя време за всяко отделение да бъде доставено. Сега, Деница Атанасова, как избирате вида храна? То не се случва от днес за днес. Ами, предварително изготвихме меню седмица напред. За седмица напред изготвихме менюто и за обяд и за вечеря. Това е. Как правите организацията по доставката, защото не можем да си представим, нали, гореща храна да се сервира на всеки един. Ами в интерес на истината постарахме се храната да е топла и да я доставим все пак, нали, да е топла при медиците. Знаете ли утре какво ще подготвите? Разбира се. Какво ще бъде? Да им кажем на хората какво ще си хапнат утре. Ами ще имат пилешки кебаб с ориз и за вечеря мусака. Еми, че това е съвсем, съвсем, съвсем добре и прилично. Как се справяте? Истината е, че няколко левчета само се отпускат. Ами, справяме се, за да си платим на персонала, да ги задържим, даже било и то за седмица, и да си платим тока, нали, в смисъл най-потребните неща, които всъщност това ни е някакъв плюс, защото ни затвориха, както знаете, и за нас е добре. Малко ми е така глупаво да ви задам този въпрос, ама ще го направя много накратко. Каква е положението? При ресторантьорите предполагам, че говоря от името на всички. Ами не е добро и положението. Това продължава от март месец миналата година, 13 март, както се знае, петъка. Тогава ни затвориха и нещата въобще не са добре. Да не говорим, нали, за персонал и за всичко, което, нали, касае всеки от нас. Ами пожелавам ви да оцелеете и отново да отворите заведението си, дано да мине всичко скоро. Благодарим и ние се гордеем, че сме в кампанията. Браво на вас, поздравявам ви, поздравявам и всички онези, които подкрепят тази кампания, тази инициатива. Какво? От Русе, пожелаем успех. Ами, да пожелаем браво успех на Русе. И дано по-скоро какво? Да свърши тази истерия. Браво на Русе, защото Русе вече е поредния град, който става част от хапка надежда. Храна, готвена храна, дори да не е топла, тя е готвена храна и е съвсем различно от един сух сандвич. Така че тя ако ми позволиш случаи... само да кажа... Да. Ако ми позволиш да кажа, тази човещина е по-важна от всичко останало. Абсолютно. От политическото говорене, което разделя хората и ни сблъсква излишно. Абсолютно. Мисля, че тази човещина и това приятелство е най-важното, което се случва в тази инициатива. Прав си, Романе, и затова много се вълнувам винаги, когато още някой се включи, още някой подаде ръка. Проявата на съпричастност, проявата на емпатия, проявата наистина, както ти го каза, на човещина, ни така свързва и ни дава сили на всеки един от нас, независимо дали сме част от тази инициатива или просто я предаваме, разказваме и гледаме какво се случва. Благодаря ти още веднъж. Прехвърляме се сега в едно чудно красиво снежно място. Курорта Пампорово. Какъв туристически сезон се очаква? Има ли вече резервации? В контекста и на всичко това, което видяхме и което беше казано от ресторантьорите, да видим хотелиерите какво ще кажат. Кореспондентът ни в Смолен Величка Петкова предава на живо. Здравей, Величка! Здравейте! Ние се намираме в фоето на един от големите хотели в Пампорово. Тук вече всичко е готово за посрещането на първите туристи. Още на входа има диспенсър с дезинфектант. Тук рецепцията е с всички предпазни мерки и веднага мога да покажа. Тук има апарат за мерене на температурата. Моля, преминете. Ето така, той отчита температурата на всеки пристигнал гост и позволява той да се приближи към рецепцията. На Пампорово вече има сняг, вчера заваля и веднага се включиха и оръдията за сняг, за да бъдат подготвени пистите за първите туристи. Ще дойдат ли обаче туристите? Въпросът ми е към Мариан Беляков. Господин Беляков, какво се случва с туристите?
Туристите ще дойдат тогава, когато се почувстват по-сигурни и по-спокойни при създалите се обстановка. Надяваме се това да се случи в рамките на няколко седмици. Определено в момента хората не се чувстват спокойни, чувстват се до голяма степен несигурни, така че смятам, че имат нужда от още малко време, както имаме нужда и ние от още малко време, за да се подготвим на 100% за предстоящия ски сезон. Има ли вече първи резервации все пак? Има първи резервации, да, но те, разбира се, са променливи, хората се колебаят, някои от тях анулират, други отлагат за малко по-късни дати. Трети пък си настоява да дойдат на датите, на които са решили първоначално, но отново казвам, считам, че всички ние, включително и хората и обществото, имаме нужда от още мъничко време, за да се чувстваме по-спокойни и по-сигурни за предстояща ски ваканция. Спомням си, в предишни две години вие организирахте едни пищни купони за студентите и за 8 декември. На този 8 декември обаче какво се случва? Много хубави спомени. Успяхме за няколко години да наложим Пампорово като топ място за прекарване на 8 декември с тези грандиозни партита с хиляди хора. Тази година, разбира се, логиката тържествува и такива партита няма да има категорично. Дори ние не планираме да имаме каквито да било тържества за 8 декември. Считам, че е малко рано за подобни тържества, така че това е нашата позиция за момента. И последен въпрос. Когато дойдат туристите, а ресторантите са затворени, как ще се осъществява храненето? Считам, че ресторантите в хотелите следва да работят за гостите на хотелите при стриктни правила и мерки, така както беше и лятото. Ние спазихме всичко необходимо, което беше като предписание лятото, така че ще го спазиме и зимата. Считам, че хотелите и ресторантите, заведенията за хранене вътре в тях при всички положения трябва да работят и отново казвам при стриктни правила за гостите на хотела. Разбира се. Благодаря на господин Беляков. И така, Пампорово все още е в очакване на туристите. Чакат се и резервациите. Да спазваме мерките, за да изкараме един прекрасен зимен сезон. Да, наистина, зимния сезон започва. Най-прекрасните, най-чудните празници предстоят и нищо не ни пречи. Въпреки всичко, въпреки напрежението, въпреки опасността и въпреки строгите мерки противоепидемични, които са в сила, да имаме хубаво празнично настроение. Затова до края на предаването ще включим коледните светлини в Пловдив. И още! На вечерието на Николден рибари залесиха язовир Дъпника край Враца. В Лом организираха поетичен конкурс за талантливи хора с разбити съдби. Мерките за безопасност на най-голямата ледена парзалка у нас, където дават безплатни уроци по кънки на деца от социални домове. Ученици от няколко школи към Центъра за личностно и творческо развитие на децата в Благоевград изрисуваха вратите на детския отдел на регионалната библиотека. Децата са изобразили приказни герои, като идеята, читалнята и заемната на книги да станат по-привлекателни и уютни. Пинокио, Малкият принц и Пипи Дългото чорапче вече са част от интериора на регионалната библиотека в Благоевград. Идеята е на директора, а целта е да се привлече вниманието на малките читатели и те да обикнат книгите, за да развият въображението си чрез магията на приказките. Създават ни настроение, поглеждаме по друг начин. Самият процес беше изключително емоционален. Рисуваха деца от различни възрастови групи, с различни техники. Беше направо си, беше едно голямо забавление за тях тук. Ние също се радвахме около тях. Децата от школите по рисуване с радост приели предизвикателството и дори сами избрали картините, които искат да направят. Заедно със своите учители предварително изготвили шаблони за някои от образите. Те се съгласиха с мнението, че една рисунка може да бъде малко по-обща, малко по-интересна, малко по-провокативна за малките читатели. И затова и образите на двете врати, които нарисуваха децата, са момиче и момче върху натрупани книги. Работата беше обща между 5 човека, като по-големите правеха самия контур и пренасянето от листа на самата врата, защото на нас ни е малко по-трудно малките и ние след това с бои отцветявахме по самите врати. По-различно ли от това, което правите в ателието по стъклопис, примерно? Ами да, по-различно. Нещо имаше ли, което да те затрудни и да ти бъде трудно? Ами не.
Ние решихме да направим Малкия принц, който е един откривател, както са и те с малките деца, които работят на компютъра, с презумпцията, че те откриват света оттам. По-специфично е, отколкото да го рисуваш на хартия, защото самата врата е по-голяма. Отделно самата врата е вертикална и това до някъде малко променя начина на рисуване. Образи трябва да са по-големи. Относно боите, те трябва да са по-специални, за да остане върху вратата. Рисунките привличат вниманието на всички, които влизат в библиотеката, не само на децата. Идеята на ръководството е след време и стените да бъдат изрисувани. Като виждат рисунки, прави впечатление и някак си се чувстваш по-добре, по-спокоен, не знам, отколкото като влезеш в една скучна бяла стая. Рисуването извън ателието и върху нестандартна повърхност, каквато е вратата, е изключително полезно за децата. Ако бях казала на някой колега да изрисуваме библиотеката, щеше доста да се панираме и двамата, защото ние художниците просто държим да се представим най-добре, мислим прекалено много понякога за такива неща. А децата веднага се съгласиха и мисля, че им беше много полезно. Като награда за своите произведения, малките художници са получили безплатна читателска карта за библиотеката. В момента те провеждат заниманията с преподавателите си от вкъщи онлайн и казват, че нито една ситуация или пандемия не може да спре изкуството. Желанието им да творят и създават красиви картини. Чудна идея и изпълнение. А буквално след секунди трябва да светне голямата коледна елха на Пловдив. Празничното дърво ще краси в следващите месеци площада пред общината. Каква е атмосферата там, ще ни я предаде Николай Решинов сега. Здравей, Ники! Здравей, Мариана. Дори в COVID-пандемия хората са с отворени сърца и си очакват своето 13-метрово коледно дръвче, което в последните години по традиция радва в навечерието на Христовото рождение всички пловдивчани и гости на града. Коледното ни дръвче е 13 метра, както казах, тежи 1 тон самото дърво. Има над 4000 зелени, макар и изкуствени клончета, а заедно с украсата тежи тон и половина, забележете. А през последните няколко години то каца тук върху фонтана на общината, познат на мнозина с своите пеликани, но зимно време, знаете, хората заземяват тези водни съоръжения, затова пък това място заживява своя коледен живот. Някога преди няколко години си имахме естествена голяма коледна елха, която беше заседена в чест на рождението на 300-хилядния пловдивчанин, но какво да се прави, природни бедствия ни отнеха това дърво, но пък за сметка на това от години си имаме това страхотно бижу, което само след секунди ще бъде запалено. Най-преди най-работещия човек през декември, дядо Коледа, да отправи своето послание. Разбира се, ексклузивно за България в 60 секунди, първото интервю на дядо Коледа в месец декември е за нас. Здравей, дядо Коледа! Здравейте! Много ще работите този месец. Какво е посланието към всички хора и най-вече децата, които ви очакват с подаръците? Да почнем обратно. Трябва да има мир на света и трябва да има и любов. Плюс любов трябва да има и доброта. Защото Христовото учение казва, че когато човек е добър, всички негови мечти, всички желания, всичко, което той мисли, то се сбъдва. Хора, бъдете добри, помагайте, който изпаднал в нужда, обичайте се. Това го казвайте постоянно на хората, обичайте ли. Няма ли доброта, няма ли здраве, няма ли мир, нищо не става. Всичко е загубена кауза, за съжаление. Малко преди това включване, Мариана, дядо Коледа успя да ме увери, че за разлика от хората в COVID-епидемията, елените не трябва да спазват дистанции. Ще смогнат до 24 декември, когато посрещаме бъдни вечер, да доставят всички подаръци. Виждате, тук вече има хора, има от екипа на общината и са готови да запалим коледното дръвче. Тази година чест да запали дръвчето на Пловдив и на всички пловдивчани ще има заместник кметът господин Тодор Чонов. Ами, хай да палим елхата. Палим. 3, 2, 1, старт! По-смело натискайте. Натискай силно. Риска на живото предаване, казваме в този момент. Може би още една проба. 3, 2, 1, старт! Ето е! Браво!
Уважаеми дами и господа, уважаеми приятели, уважаеми гости, на най-красивият български град. Нашата е уха Мариана в Пловдив има много и различни светлини в различен интервал според слънцето, според деня. Тя свети на части, но вечер, когато се стъмни, а заедно с този централен бял гирлянд и звездата на върха, осветява тук централният площад, по-скоро площад Стефан Стамболов пред общината. Това дървче ще остане със сигурност няколко седмици, за да ни радва по Коледа и по Нова година, когато казват става чудеса. Ами това е за сега от нас. Очаквайте малко по-късно Галена с нейните кънки с остър връх и на ледената пързалка в Пловдив. Да, Пловдив определено е в центъра на нашето внимание днес, Ники. Що се отнася до празнична атмосфера и предколедно настроение, което е чудесно. Весело е в Пловдив, както виждате, тържествено е. Голяма е и радостта за новата детска градина в село Равадиново. Той е близо до Бургас. Детското заведение е филиал на детска градина Здравец с Созопол. След отпадането на засилените мерки заради COVID, в нея ще се обучават 17 деца между 3 и 6 години. Намираме се в малкото китно Созополско селце Равадиново. Тук голяма част от жителите са именно млади семейства, които са закупили имоти и са построили къщите си. От 2007 година насам обаче те мечтаят за нова детска градина на техните деца. За щастие такава вече е факт. Новото учебно заведение отвори врати преди около месец. Заради въведените ограничителни мерки обаче, децата ще могат да го посетят отново най-рано след 3 седмици. Ирина и Иван имат двама внуци. Радват се, че най-после децата им има къде да се обучават. Много се радваме, че има такава детска градина, детски кът, горе играят децата. Гледах, нали, по снимките, защото, нали, не може да влеземе вътре. Вънка дворчето и просто и децата се радват, и госпожите. Да правиха нещо хубаво за това село. Ако всеки прави като, нали, кмета, който направи това нещо, ще бъде селото рай. Само на няколко метра от новата детска градина се намира старото училище в село Равадиново. Именно тук са се обучавали децата от 3 до 6 години. Както виждате, сградата е изключително амортизирана, дограмата е стара, а децата са се отглеждали в изключително неподходящи условия. Децата бяха в старата градина като изхвърлени, нито имаше детски двор. Цял ден на лятото ги оставяме сутринта и ги взимаме вечерта, като затвор бяха. Това, което направиха за селото, е много добре. То беше там просто много занемарено, детската градина. Нямаха никакви удобства там. Да. Пък тук сега в новата е супер. Даже неща да отсъстват от детската градина децата. Не искат да отсъстват, защото новата градина е многоцветна, а вътре е просторно, светло и привлекателно за малчуганите. Триетажната сграда има физкултурен салон, кабинет по изобразително изкуство, интерактивна стена, подово отопление, голяма кухня, лекарски кабинет, а дворът е изпълнен с множество детски съоръжения за игра. Освен това, сградата и дворното пространство са пригодени за деца в неравностойно положение. Аз съм от 2007 година кмет. Тогава говорихме, че имаме нужда от детска градина. Годините си вървяха, просто като че ли бяхме вече обезверени. В крайна сметка всичко е вече реалност. В старата детска градина, тя беше импровизирана, по стълбите се бягаше с тави, с шолички, с такива работи. Сега тук обзавеждането е модерно. Имат, от каквото имат нужда, всичко го имат. Имат прекрасни условия да се учат, да играят и да се радват на детството си. Вече са щастливи и децата, и педагогически обслужващ персонал, защото работят в невероятно и прекрасни условия, които надявам се, че след като приключи тази пандемична криза, отново ще се завърнат и ще бъдат щастливи. Освен това, детската градина разполага и с втора група, където могат да бъдат приети децата от Созопол, за които няма свободни места. Да хвърлим поглед сега и на Фейсбук страницата на предаването ни България в 60 минути. Това е нашата обратна връзка с вас. Тук ни изпращате сигнали и снимки за всичко интересно, проблемно, вълнуващо и вдъхновяващо. Именно там Ния Пенкова е публикувала призив за помощ от Етрополе, който гласи: бих искала да ви помоля да подкрепите нашата благотворителна кампания. Тя е за едно младо момче с големи мечти – Васко.
Преди година му беше даден втори шанс за живот след преодоляването на тежката болест лимфом на Бъркит. Но днес той е изправен пред ново предизвикателство. Болестта – остра миелоидна левкемия. Ние вярваме, че той ще се справи и ще има възможност да се радва на живота. Подкрепете ни и вие, за да може историята на Васко да достигне повече сърца. Публикацията, както виждате, е подкрепена с снимка и банкова сметка за помощ. България в 60 минути продължава след малко. България в 60 минути продължава с много приятен сюжет, бих казала. Рибари, които ходят на врачанския язовир Дъбника, се обединиха в инициатива за залесяване там, около водния басейн. През изминалите почивни дни десетки врачани се включиха в засаждането на над 200 дръвчета около язовира. Чинари. Чудни растения. Високи 4-5 метра, но за сега растат много бързо. Всичко беше организирано в социалната мрежа в групата на Сдружение Заедно и за язовир Дъбника. Всеки, който е посетил язовир Дъбника край Враца, знае, че през летния период няма нито една прохладна сянка, а температурите на слънцето там достигат доста високи стойности. За да осигурят поне малко сянка, докато практикуват любимото си хоби, любителите на риболова се подсигуряват с палатки, чадъри или шатри. Затова рибарите на Враца се обединиха около идеята да залесят мястото с дръвчета, с надеждата след няколко години техните корони да превърнат терена в приятно място за отдих. Десетки жители на Враца засадиха през уикенда около 250 дръвчета чинар около язовира. Да залесим това прекрасно място, което в бъдеще да се ползва за млади, стари, ще осигури и необходимата сянка и същевременно ще пречиства въздух. Какво по-хубаво от това? Ще бъде много приятно място за къмпингуване и за всички рибари и гости и жители на град Враца. Дръвчетата са засадени в почвата на около 60 см дълбочина. С напоителни системи го обсъдихме, защото трябва да е горе-долу извън чашката на язовира. И самата далечина тук в момента е около 60 метра от водата. Кога се очаква така да се разлисти една хубава корона и да направи една красива сянка? Удобно. Минимум 2-3 години поне. Реших, че съботния ден е супер да научим децата, че дърветата са най-големите ни приятели. Вярвам, че всеки един човек трябва да съсади поне едно дърво. Така че, ако правиме това, мисля, че света ще бъде малко по-хубав. Предварително бяха изкопани посадъчните дупки и доставена чернозем на пръст, благодарение на предприемача Илиана Ивазов. А идейният проект е на геодезиста Владимир Миленков. Така, между дървета няма да мога да се разбере, ама погледнато отгоре трябва да представлява една крепост с герба на Враца. Дарин живее в София, но заради имота си във Врачанско посещава често и язовира край Враца. Общо взето инициативата е от хората, които практикуват това хоби. Хората са отзивчиви. Мисля, че това е добре за хората, разбира се, които живеят тук. Тези дръвчета ще дадат облик, добър облик на язовира и добро място за почивка. Пожелавам да пазят и каквото могат да допринасят за язовира. Много рибари и цели семейства се отзоваха за засаждането на дръвчетата около язовира. Не бяха малко и децата, които помогнаха кой с каквото може. Зариваме дръвчетата, съдим, държим и така след няколко години тези дръвчета ще се ползват за сянка и почивка от любящите риболовци и деца. Много ми е интересно, защото от една година сигурно не съм копала. Ето и така до дървото, за да можем да го закопаем. Тежка ли е работата? Не е лека. Един от най-малките помощници в залесяването бе 5-годишният Александър, който се срамуваше да говори пред нашата камера, но пък работеше усърдно с лопатата. А след добре свършената работа, за децата бе предвиден и малък укрепителен пункт. Всички любители на риболова тук на язовир Дъбника край Враца се надяват през лятото тези 250 чинара да осигуряват една прохладна сянка. Дръвчетата са с височина около 4 до 5 метра. А на един от най-важните православни празници Николден, местните рибари ще продължат традицията и ще пуснат шаран за здраве в язовира.
Сега оставаме в тази част на България, северо-западната, заради единствен по рода си конкурс, единствен в света, който се организира в Лом. Обратно на славата, която се носи за северо-запада у нас, като най-бедния район в Европа, там кипи желание за творчество, както видяхте и от предния репортаж. Да видим. Конкурсът Огърлица от разумени слова ни доведе в крайдунавския град Лом. Неговото създаване дава възможност на участниците да изразят себе си чрез думите на словото. Той е единствен в България, няма аналог в Европа, а може би и в целия свят. Вижте какво още ни разказват участниците и организаторите за него. Огърлица от разломени слова. Защо тези слова са разломени? Защото това са хора, които съдбата по един или друг начин, било то по рождение, било то в последствие на житейския път, са получили някакво увреждане, но онова, което Господ им е дал, това е таланта, дарбата, то си остава. Конкурсът се организира за втора година от Дружество Будители в област Монтана. Участват хора с увреждани и такива, които споделят техните съдби. През 2019 участие са взели близо 100 участници с 271 стихотворения. Тази година той дори прераства в международен. Творби идват от САЩ, Великобритания и Белгия. Всички материали се получават по имейл. И жури, членовете на Съюза на българските писатели, Валентина Михайлова, поетеса, Марина Матеева, поетеса, и моя смирение, литературен критик, оценихме и много така старателно се запознахме с тези творби. Наградите за първо, второ и трето място са парични, съответно 250, 200 и 150 лева. Има и специални предметни награди. Отличени тази година са първа награда Юлия Дивизиева от София, втора награда Христина Главанова от Севлиево и трета награда на Гюшен Алиева от Плевен. Листопадът е любов. Не исках никак да си мисля, че любовта ми си е тръгнала. Защото есента е още много топла и в шепите си носи плодове и облаци, които си играят с вятър. Ръцете ти не са ли брезовите клони? Обвили нежно раменето ми под косите лъчи. Златисто есенни подножие на облак. И листопадът е любов. Не мога да си мисля друго. За нас изкуството е едно. Дали е сътворено от хора с увреждания или хора пълноценни. Конкурсът и организаторите срещат поздравления и подкрепа на Министерството на труда и социалната политика, Агенция за хората с увреждания, Община Лом и Дирекция хуманитарни и социални дейности. Работиме много активно с всички хора с увреждания под всякаква форма. Искам да кажа, че те имат един изключителен усет към културата и изкуството. Те се включват във всичките ни инициативи по един прекрасен начин. Видяла съм, че сред тях има наистина блестящи приложници, художници, рецитатори и мога да кажа, че това нещо ще продължи. Един такъв конкурс играе особено положителна роля върху психологията на хората с увреждания. Есен вълшебна и красива. Не внася и ти в сърцата ни тъга. Моля те, със своите капчици дъждовни, измий мислите ни тъжни и греховни. Когато човек вземе да чете поезия, някакси се чувства по-емоционално, зареден с енергия и начин да избяга от всички лошоти, които ни заобикалят. С какво този конкурс е важен за град Лом? За мен е много важен, защото Лом е в северо-западната част на България, най-бедният район в България, в Европа и така нататък. Но ето, че нещата се случват в нашия град.
Той не е призрачен, не е умиращ град. Напротив, тук живеят хора таланти, хора с духовност и хора емоционални, които гледат напред. Взето е решение да се направи алманах, който побира най-добрите творби от конкурса. Който алманах ще получи всеки един от участниците, защото според нас нетленното остава, а тленното си отива. Организаторите и участниците се надяват този конкурс да се превърне в кауза и да прерасне в традиция. Ами ето, виждате, въпреки болестите, въпреки заразата, страха и свитите ни души, има някъде в Лом в случая такива дами и господа, аристократи по душа, които имат силата и смелостта да се облекат с костюми, с папионки и да възхваляват поезията. И да докажат, че живота продължава. И продължаваме в тази посока. След като наблюдавахме на живо включването на празничните светлини в Пловдив, сега отново отправяме поглед на там, защото днес беше открита и ледена пързалка. Тя е на площ от 2000 квадратни метра, което я прави най-голямата в страната. Какви противоепидемични мерки, тази дума днес не мога да я кажа, противоепидемични мерки, може би защото бързам, са взети, за да се опази здравето на посетителите. Галена Паскова ни очаква на място. Здравей, Галена, само не казвай, че не си скънки. Здравей, Мариана. Първо да кажа, преди да отговоря дали съм с кънки, че днес и аз и Николай се включваме от площади. Съответно Николай с негова помощ, както видяхме, бяха запалени светлините на коледната елха на площад Стефан Стамболов. Аз съм на площад Централен, където е ситуирана и тази най-голяма в България ледена пързалка. Не съм с кънки, защото наистина не искам да създавам работа и на лекарите травматолози, но тук наистина има млади хора, на които мога да завидя за това, което те показват в момента на пръзалката. Противоепидемичните мерки наистина са изключително важни, защото младите хора са много активни, но техните родители пък се притесняват дали всички мерки тук ще бъдат взети относно здравето на посетителите. Затова отговорите от Николай Денев, който е управител на фирмата, собственик на съоръжението. Здравейте, господин Денев, първа вечер и много-много деца и млади хора на пръзалката. Какви противоепидемични мерки вие взехте, за да гарантирате здравето на посетителите? Добър вечер. За първа година това е най-голямата ледена пързалка. Ние направихме тази ледена пързалка толкова голяма, с такива големи пространства, именно за да има по-големи отстояния. Тя е с различен вход и изход. Нека да покажем. Ето сега, всъщност от тук се купуват билети, съответно тук се получават обувките. Оттам нататък вече и няколко изхода има, за които вие споменахте. Точно така. Пързалката има отделен вход и отделен изход, с цел да се разгледат потоците на влизащи и излизащи, за да няма струпване и да с цел безопасност. Така, господин Денев, дайте да и ние да тръгнем заедно с колегата оператор и да кажем всъщност 2000 квадратни метра. На тези 2000 квадратни метра колко броя посетители вие пускахте миналата година и какъв е капацитета сега, за да направим ние разликата? Миналата година за 2000 квадратни метра капацитета е 700 човека. Тази година ще бъдат максимум 400 човека. 400 човека, които виждаме, че тук успяват да спазват и някакво отстояние от човек до човек? Точно така. Естеството на пързалене с кънки предполага отстояние на човек от човек. Какви... В дали случай ние сме дали допълнително пространство чрез ограничение на хората, за да може всеки да се чувства комфортно. Така, нека да покажем и тренажорите. Кажете ми как обработвате вие, с препарати, обработвате ли тези тренажори, които се използват от по-малките дечица, обувките през каква обработка минават ски, т.е. кънките? След края на всяка сесия тренажорите се дезинфекцират с сертифициран дезинфектант. Самите кънки се дезинфекцират с озон след края на всяка сесия, което гарантира използването като безопасност. Тоест да разбирам, заповядайте с мен, да разбирам, че всъщност горе-долу час и половина-два продължава сесията, през която всеки е на пръзалката. След това пръзалката затваря за, тоест, дезинфекция на всички уреди, които се използват от посетители. Точно така, в рамките на един час ние извършваме пълна дезинфекция. Така, господин Денев, нещо много важно.
Паещи. Какво обаче правите и какво сте направили вие за децата в неравностойно положение? За децата в неравностойно положение ние сме се договорили с община Пловдив да ползват парзалката организирано, безплатно, в рамките на делничен ден, всеки преди обяд. В рамките в момента колегата показва. Мариана, така бих изглеждала аз. Мисля, че на мен няма да ми стигне един, който да ме държи от едната ръка. Ще ми трябват поне 4-5 оператора, които да ме подпират от всички страни. Всеки ден не мога да ползва децата в неравностойно положение, организирано, както казвате. Всеки делничен ден, да. По принцип, кажете ми това, че в момента все пак сме в пандемия. Вие виждате ли страх у хората? Питат ли ви родителите какво правите вие, какви мерки вземате? Постоянно питат родителите, но ние не се притесняваме, защото ледената парзалка е на открито и аз ви обясних при това, че тук не се предполагат такива близки контакти. Добре, и още веднъж да напомним за тези безплатни уроци, т.е. вие, освен че пускате организирано тук децата от социални домове, неравностойно положение, предполагам, могат да ползват инструктор, за да ги запознаете с първите стъпки. Точно така, децата от социалните домове могат да ползват безплатно инструктори, а освен това всички желаещи деца, които желаят да се научат да карат кънки, могат да ползват парзалката събота и неделя в първа сесия безплатен инструктор. Господин Денев, колко време горе-долу отнема на такъв лаик като мен, за да може да се задържи на кънки и съответно вече да изпълнява по-сложни фигури? Тук виждаме почти професионалисти. За сложните фигури... Шегувам се. Кажете как да се задържим първото, което? Ами, първо трябва да се научите да ходите по леда, след това идва парзаленето, това е в рамките на... Тоест, трябва да се науча да ходя по леда с... не с тези обувки, а с... Така, покрай мантинелата, кънките покрай мантинелата. Всички тук, които ги виждате, това са наши клиенти. Имаме тук така един... Но ето това е. След падането следва изставане. Покрай мантинелата, Мариана, няма начин. Те видяха камерата, решиха всички да падат дружно. Контузии ни няма за сега, нали? Не, така? Няма за сега. Добре, значи горе-долу колко? За няколко дни може и да стане... Точно така. Добре. Кажете ми, обикновено, когато има повече хора, те изчакват, предполагам, за да започне новата сесия. Пак се връщаме на мерките. Точно така, с отстояние 2 метра от човек до човек. Ние сме създали съответните коридор за изчакване. Така че преди да започне новата сесия, ще изчакат това. Така, и господин Денев, това предизвикателство ли е? Вие всяка година, всъщност това е 7-ма поредна година, в която сте тук. Не бъркам, нали? Увеличавате капацитета на парзалката, скоро и площад централен ще ви е тесен. Най-вероятно, но... Мамо, може би и някоя друга мама, не съм аз, но и това се случва, търсим мама. Ами, Мариана, това е, ще помогнем да намерим мама, защото не е хубаво да има изгубени деца. Важното е да има веселие и най-важното е да се спазват противоепидемичните мерки. Както разбрахте, има и надежда за такива така случаи и като моя. Има надежда, Галена, и ти препоръчвам да проявиш смелост, защото наистина да запазим детското в нас, това се случва точно по този начин, като бъдем деца. Така че качвай се на кънките и покрай мантинелата постепенно ще се пуснеш. Може би е време да обявя един такъв неформален конкурс, състезание между репортерите на България в 60 минути. Кой пръв ще се качи на кънки преди Коледа? Отправям ти предизвикателство, защото и Роман Сушков се включи от една ледена парзалка. Мариана, дали все още ме чуваш, не знам. Да. Чувам те. Да, некако ще е предизвикателство да бъде за силните страни на всеки един от нас. Признавам си, падам и наравно, така че нека да не бъде кънки. Но, примерно, знам ли, може да направим дует в Пловдив, аз да посвиря на цигулка. Николай винаги може да направи едно танго, така че от аз това. С силните страни всеки може. Такива бяха днешните 60 минути от България. Приятна вечер!